Здравейте, хора! Не е имало видео от супер много време, така и ще бъде, защото в този канал просто много трудно се намират пакети. Спокойно не съм забравил, имаме и втора част от албума, която мисля да направя след 1-2 седмици. Да. И днес, ако се чудите какво ще отваряме, това може би най-често ще го отваряме този пакет. И да, в главния канал в Game България, линк за него долу в заглавието. В главния канал вече сме ги отваряли много пъти, но вече тук ще ги отваряме. Точно този пакет. Да. Да, ето го. Champions League 2023. 10 стикера. И ви предлагам да започваме. Добре. Всъщност, ако клипчето ви е харесало, преснете лайк бутона, абонирайте се, така изключително много ми помагате и нека да продължаваме с отварянето на пакета. Ще правя и понякога разни шортсове, ще видите. О, това е икон. Да. Кой пише това? Някакъв италианец, май. Това да не е Дел Пиеро. Дел Пиеро? Аз имам всички икони, така че само едно. Ето Дел Пиеро, аз ще затворя очите и продължаваме. Следващия е... Това са Лоди и Ренилдо. Добре, продължаваме. Би трябвало да се така. Ансу Фати, който го имам. Добре, сега всичките ги имам. Затварям случаите. Това кой е? Турелски. Добре, пак се затварям очите. Който е? Това е Киайра. Да. Киайра, затварям се очите. Следващия е... Кой ще е? Пулишиш, ама мисля, че го имам. Пулишиш. Мисля, че го имам. Продължаваме с това кой е? Тони Крос. За сега май всичките ги имам. Продължаваме. Да е по-сериозно. Продължаваме с следващия, който ще бъде... Хора, аз имам за сега всеки един. Последна карта, моля се, дай ново, моля се. Кевин Тръп. Всичко е ново, затова ще отворим още един пакет. Просто защото всичко го имам. Не всичко имам. И ще се върна точно сега. Така, следващото нещо е Mystery Box. Да, вече имаме един шотс. Но сега, за да се извиня, че всичко е ново, това не така. Този Mystery Box, буквално не знам какво има. Това с радост взема ножици. Ужас, хора. Ще го отваряме така. Айде. И аз не знам между другото какво има вътре я. Това е фигурка. Това е фигурка. Ама какъв то бе. Добре.
интересен мистери бокс. И да, сега ще ви покажа по-хубав фигур. Ето фигурката. Опа. Доста е детайлна, според мен. Двадесет и втори номер. Това няма как да е Бускетс, нали? Испанец е, само това знам. Добре. Чакайте хора. Не знам дали се вижда, но това беше ключото. Завърнахме с едно малко по-кратко видео. Да, мисля, че следващата или по-следващата седмица ще има видеа пак на албума, хора. Абонирайте се, лайквайте. Аз бях FIFA Gaming. Аз бях в един студио, вие бяхте моите зрители и до скоро. Надявам се клипът ще ви изтекло и